неприятна загуба за Локомотив. Коментарът ти за матча, като че се получи така труден в бой заради терена? Ами да, за съжаление. Поредно матча ние не успях да бием. И за съжаление сега е стана много тежко за нас. И терена май не позволяват много, нали, добър футбол игри. И така. Бяхте изнервени по ново време и ти със съдията много се разправяше. Имаш някакви претенции към него? Не, за съдийство не ми се говори. Вие беше тук на матч, всички ви гледал, така че за съдийство не ми се коментира. Те успели Локомотив така да се пребори да не отиде в долната четворка, най-долната четворка? Ами надявам се, защото, нали, ние от началото на шампионата стартирахме колебриво, след това, нали, получава се добре играта, почнах да играя по-добре, ама пак сега нещо, не знам как да обясня, ама отиваме надолу, трябва да вдигнем, да почваме да събирам на повече точки. Къде е точно проблема? Какво ви липсва? Ами не може да ти обясня, честно. Има някакви проблеми с облекалнята между футболисти? Не, проблем няма. Никакви проблеми и заплатите, никакъв проблем по принцип. А чисто физически, като подготовка, там ли е проблема? Ами не знам, сега аз мога да коментира за мен, за други не мога. Мисля, че, нали, по принцип има много част от нашата, дето дошли след, нали, подготовка. Може би до някъде да вали в играта. Не вярвам, че е от това. Нещо ново покрай тебе за ЦСКА? Не, няма нищо ново. Същото.